честит да бъде празника. Здраве и благоденствие желая на теб и на всички мюсюлмани на територията на община Петрич, които отбелязват големия за вас празник Курбан Байрам. Благодаря. И аз също ми пожелавам на всички да е честит празника, понеже този е най-големия празник на мюсюлманите. Тук сме се събрали всичко взаимно, поканени са всички гости от селото, дори от други села. Всички сме единни и им пожелавам на всички приятно прекарване. Кажи ми, с какво се характеризира този празник и каква е традицията по неговото отбелязване? Това е традицията, че на годината веднъж се прави курбан, който иска за здраве, за късмет. Просто се коле на този ден курбан. Може и на джемията, може и по къщите, всеки по-отделно. Зависи кой какви възможности има. И това е за да се пази от... да речем, от лоши неща, за всичко, за здраве, най-вече за късмет, за берекет се коле курбан, за да може през годината да има голям берекет. Нека да бъде за всички, защото народа е един, няма християни, няма мюсюлмани. Вие правите празника тук на джамията, да. И нашите зрители я виждат в момента, обаче ми прави впечатление, че има и християни, които седат на вашата трапеза. Това означава, това е един добър знак. Точно. Това означава, че всички са заедно. Така е. Всички сме заедно, тук никога не сме се делили, дори когато има Великден и ние също сме поканени, също отиваме на техния празник. Тук от край време, както съществува това село, никога не е имало нито за работа, нито за празници, никакво делени. Това е много хубаво. Един празник обаче са необходими средства. Виждам, че добре сте се подготвили, въпреки така трудните времена, в които живеем. Доста години се правеше този празник, но от 1-2 години поради липса на възможност или не знам точно на какво се дължи. 1-2 години не се осъществи. Обаче тази година, благодарение и на партията на ДПС и на хората, всички взаимно пак подпомогнахме нещата, че да се организира и дано от тук нататък също пак да не подкрепят така ДПС партията и хората, за да може всяка година, колкото може повече да се осъществява. Аз ви пожелавам да имате повече хубави поводи да се събирате, наред с празници, наред с уважение един към друг и здраве най-вече. Ай Боже, благодаря ви от все сърце и аз същото пожелавам на всички хора, така че да са щастливи, мирни и задружно да живеят.